Кое е твое качество, смяташ, че те направи? Кое е качество, да ти кажа какво направи? Аз мисля, че имах капиталистическа жилка за това и комунистическа диктатура. Както китайците правят сега, комунизъм мисля, че може да успее, за мен. Да. Обаче трябва да има някакви промени, както Китай да прави сега. Ако правилно разбирам, говориш за предприемаческия дух, нали? За това да бъдеш интерпренер. Това наричаш ти капиталистическата мисленето и... Да. Това е капиталистическо... Значи, това е много интересна формула. Я пак я кажи, за успеха, че трябва да си с... С предприемачески дух, не с комунистическа диктатура. Дисциплина, да. Както е Китай в момента. Китай какво направи? Китай сега позна свободна икономика, обаче продължава да държат тезите здраво. И не знаеш какво ще стане Китай. И ние само критикуваме, че затова Human Rights. Ние продължаваме да ги критикуваме, а пък те са Human Rights, пък ние им дължим толкова милиони, всички пъши дължим. Те не искаме да ги платим. 25% от дълга на Китай. И ние искаме да ги платим, пък те ви кажат, не бързайте, преди това ще не лифи. Да. Как да ти кажа? Твоите собствени качества. Ти познаваш бизнеса като печатарство. Аз не го познавам много добре, но има сравнително, аз работи 10 години. Ти си работил в този бизнес? Да, и тогава тук бях в България, той беше проста работа, обаче там печата вести Градовски устрем. Градовски устрем, това е с минутип, с чучко, племето, буквите. С буквите, да, аз бе. В уловното. Да, още времето и се гордеех, че аз работя работата на Георги Дмитров, който е бил почитар. Не, но сериозно, така е, какво да направя. Обаче, там като отидох, аз имах си, баща ми беше търговец, нега малко мая. Спомням си баща ми, ние имаме магазини, не големи, обаче в Матан, и другите деца отиват да играят, а той в празничен ден, той има и седи навънка, има продавача, той ме праща да гледам да ни крадат. Нали, така децата играят в футбол, играят ритът, аз трябва да бъда. Нали, аз не го обича баща ми, преди той не му ставаше да не работя. В земеделие трябваше да водя овце, тъй крави, той купува земи, е такива работи. Аз нямам време за игране. И въобще не обича баща ми. Обаче, като отидох в Америка, беше му благодаря. Вече усетих, че това, което правя, беше много лесно. Нали? Целта е в бизнеса, примерно, каквото да е, да трябва да купиш ефтино, а да продаваш скъпо. Това е формулата. Нали? То не трябва да крадеш, ти правиш офер, това, който може да го продаде по-скъпо да го продава. Обаче, понякога ти имаш на разположение кеш, казва, давам ти това. Ако искаш тази, обаче аз има една друга формула, която тя изглежда малко смешна, но има нещо вярно в нея. Аз не съм измислил, аз я чу на телевизията, имаш просто 60-те години там. Я чу един, имаш трима номинари, има програма както 120 минути. Да. Имаше двама гости, които са станали милионери, ба не по наследство, а са били бедни и са милионери. Единият беше Вама Веа на програмата, единият беше Халиде Ин, този Халиде Ин хотелите, а другият беше един евреин, такъв малък, пак доста стар, като е много. И сега той новинар ги пита най-различни въпроси, обаче един от въпросите беше как сте станали от нищо, как сте успели да станете милионери? Няма ли нищо? Халиде Ин, първо го пита него, той вика, ама аз имам много голямо семейство. И всеки петък или събота взема едно стейшен лагер, взема стейшен лагер там чекава къде бъде, в Висконсин. И отива, обаче като отворя вратата на стейшен лагер, комби кола, децата бягат навътре в хотела, говоря, малки хотела ще говоря за черните ми, да? И децата, този хотелджията къде е децата, века няма места. Понеже те са това проблеми, нали знаеш? Много деца, да няма място. Ма някакво. Продължава да бъде така и проблем. И той идва до извода, че ако направи хотели и децата са добре дошли и стоят без пари, може би ще има
нали, бизнес. И така открива първия отдел и сега днеят историята, знаете, имат хиляди години по цял свят. Питат другия, те тогава не бяха толкова големи, както сега, питат другия, възрастния, евреин, той вика, кажи ми ти, какво трябва да искам да стана милионер, кажи ми какви качества трябва да имам и какво трябва да правя. Вика, ме, вика, трябва да притежаваш три качества. Он ми казва бързо, да не губим време, нали? Той му каза три качества. Първо трябва да бъдеш глупав, второ трябва да бъдеш мързелив и трето трябва да бъдеш щедър. Оля вика, как глупав? Как стане тази работа да си глупав? Понеже вика, трябва да бъдеш глупав, понеже вземеш молива и почваш да правиш сега сметка как ще станеш милионер. Обаче правиш една сметка, рискован, прави друга сметка, ти предвиждаш всичко, какво може да се случи и като преди си умен, нали, ако си умен много, ти вече това е невъзможно и се отказваш. А пак, ако не си много умен, ти отидеш до някъде и объркаш го и кажа, бе, аз стане, я беше пробвам. Okay? Първото нещо. Второто нещо вика, трябва да бъдеш мързелив. Как? Тук казва, трябва да си много работлив, да забогатееш, да станеш милионер. Вика, но, точно обратното. Ако си много работлив, ти работи за някой и той ти плаща добре и ти нямаш време да мислиш от работа. Ако си мързелив, ти гледаш някой така да прекараш някой друг да работи за теб. Преди ти си мързелив. Колкото повече му работи за тебе, по-добре. Може по-малко да вземаш, но то се натрупва. А трето викат щедър, значи да не си стиснат. Значи ще го кажа малко по-родовски, но език е малко ми е български, аз съм го забравил, английски го няма никакъв. Как да е, обаче вика, ами щедър викат, нали вика, трябва да събираш, как така да си щедър, да раздаш. Ти пораздаваш, вика, как ще станеш милионер. Вика, това е най-големата грешка на много от тия, които искат да забогатеят. Те искат да се възползват, нали, да се стиснат и да не плащат нищо. Като не плащаш нищо, евтини хората напущат. Ти мисли, че са загубени, ама не са загубени. Те могат да си правят сметка. Давай им ти достатъчно и тогава те ще стоят с тебе, ще градат и колкото повече хора работят пак за тебе, по-добре. Новите, които ще дойдат, това не значи, че ако прилага същата формула да ги използваш, те пак ще напуснат. Нали? Така че колкото... Да не си много стиснат. И тия са вика три условия. Мое са симпъл, но това е факт. Оле, е време на детика. Да. И като, ако помислиш разумно, има нещо верно. Има да работиш. Имаш ли 5 дни на работна седмица? Не. Аз имах много... Бях колко дълго работиш? Това ми е въпрос. Не, колко дълго? Аз сега да работя. Работник работи 8 часа. Предприемач колко часа работи? Аз съм в фабриката дълги часове, но аз има много добра организация. И всичко се вършеше без мен. Има директор на приятелите, началната смени, създава много добър екип. И аз си пътувам по света, си живея живота. Нали сега ти казвам, нали? Докато казва, пример, президента Реган, каза, че е бил много добър президент. И много хора казва, той е добър, че екипа му беше добър. Паче кой избра екипа? Разбираш? Това е много важно. Така че имах много добър екип, но винаги го наблюдавах от късо. Нали така? Понеже има ли някой да кръща на работа, да нямаш такова нещо при мен. Кръща, трябва да се оправи. Преди един като кръща, други гледат, семейство, ако имаш дъщеря, син и те там, те го дават тежко и говорят, това дразни хората. Трябва да ги третираш по-равно. Плащаш им добре. Имаш ли, има ли си по пътя хора, които си искали да учат от тебе за наяд на управление? Има ли си? Собствените деца не са. Не, okay. Те са в друга сфера. Те са учили, в друга сфера. Но има ли си такива хора, които си искали да кажат, чакай, искам да видя твоето ноу-хау, как управляваш бизнеса, компанията. Вие те много имат желание, но това не може да се обясни много лесно. Ти трябва да имаш трябва да имаш усе. А срещу ли си тия млади хора? Да, ами има. Този, който беше моят директор, той се отвори
Аз го оставих с предприятието, обаче те не се разбраха нещо и той си отвори някакъв бизнес. Като моя, обаче е много съксесно, то само за може би 5-6 години. И ами кажи, твоя спомена за твоите работници. Ти си имал стотици работници. Да, 300 души. Как се разделяш с Калпазани? Аз нямах Калпазани, аз поне имам комунистическа диктатура вътре. Калпазани нямате, не може да верея там. Просто нямаше как да верея. Обаче им плаща много добре. Нали? Да, аз знам. От всичките мои там деца в района, те взимат при мен най-добре. И тогава, като плащат добре, те слушат. Ако не плащат добре, те те напущат. Разбираш, тя е проста формула. Okay. В бизнеса, примерно имаш ресторан, имаш три условия. Качество, цена и обслужване. Тие трите работи, които ги правиш, това което ресторанът, нямаш проблем. Едно от трите, ако липсва, обрежа на гипа. Имаш ли синдикати? Окей, това е друг въпрос. Синдикатите влезнаха 3 месеца преди да го продам. И зато и го продавах. Ти си лъки, бе. И зато и го продавах. Значи ти си бъргал добре, докато не е имал синдикати. Да, да. Това е самата истина. Никой не е задавал този въпрос, преди те не знаят за какво става въпрос. Чак сега, ние сме бизнес организация. Не, аз говоря за друг говоря преди. Представ, че не бъде ти го задава. Затова го продавам. Нали, синдикати под влезнаха. Аз си плащам на моите много по-добре, отколкото синдикати плащаха. Но те обещават да работят скрито, разбираш ли. Те обещават, че ще извоюват повече. Аз се плащам 5 седмици ваканция. Имаха си 5 седмици. 5 седмици ваканция. Това в Америка го няма. Няма как, 2 седмици. Те казват, ще вземе месец и половина, 6 седмици. Аз взимам най-високо платение, но ние казват, че им дадат, ще извоюват още повече. И загубих с 3 гласа. Не всички гласува, обаче с 3 гласа загубих. И влезна и това, и тогава вече контракт трябва. Те вече е юнионът. Обаче контракт, аз взимах други такива. 3 адвокати има. За подготовка на контракта. Хора вика, ние не можем да оформим. Те какво искат? Ако платим това, ние ще имаме аутов бизнес. Като ти имаме аутов бизнес, нали, тия ще загубят, това е по-средно, юнионът, те искат да вземат, те вземат процент, те им плащат всеки месец. Имат членски внос, на тази плащат около, може би, на месец, 7-8 милиона долара на юнион. Обаче всичките пари идват от собствените. Който ги изкарва. И сега юнион го манахал. Вече няма юнион, но стоя няколко години, новия собственик. Той чеши. А, и той ги затвори. Той ги затвори, обаче законно, нали знаеш? Да. Той ни дава, гледа и намалия им. Всичко им намалия. Колко аз им плащат, загубим от вакейшена, от всичко загубим. Намниците всичко. Всичко загубим. Обаче юниона, нали той обеща, аз чужи пари, лесно обещава. Да. Както сега демократите. Искат хората да гласуват за тях. И те това ли ще направиш? Кажи ми как ще го направиш. Това е искам. Това ме интересува.